Браво, мама. Чакай се. Умори ли се, бе? Да. Махни си косичката и така. Махни от очичките. Няма водичка сега, да? Да. Тъй. Няма. Тъй. Няма и сокче няма. Сега тати ще ти купи сокче, като се качим горе. Айде, давай нагоре. Давай сама. Браво. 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 Да. Опа. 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 Браво, Нема. Браво, Нема. Браво. Там. Е, там стълбите. Много са широки, бе. Хайде. Браво. Браво. Браво, бе. Види? Не мога. Не мога.